Кажи 1, 2, 3, дрън. Чимбрин до 3, айде. Наблюдавай тук тези работи. Това е историята на българското кино. Тези работи е важно. Не е тази, как се търка тази... Sometimes fun, sometimes flu, sometimes наравно. Тази работа, като ливачката. Той си вярваше, че ще играе в най-големия отбор на света. Това е една мечта, детска мечта. Хората като казват, че човек е голям толкова колкото са големи мечтите му, пълният смисъл на думата, това определение е за него. Жили да учи Христо Стоичков да псува. Викам, това е техника. Трябва да ти да отвътре така, отвътре. Като тръгни седята към него... Има ли мамата? Айде картона. Нещо ми проговори, както ми проговори, така го настъпах и стана работа. Това вече е патент. He could give something more than 100%. And that was a very good thing. I used him a lot of times as an example for the others. Not only on the field as a player, but off the field as a person too. Когато той взе топката и отдъхна, имам чувството, че цяла планина му се стовари, нали, от гърба. Това е най-щастливият момент, в който аз съм го видяла. Ристо! Твърде кохоне! Me quiero parecer a Stoichkov. Искам да стана като него. Моя идол Христо Стоичков. I root for Barça because of Stoichkov. ¡Es el rey! Solamente he traído también a Rivaldo, o a Maradona, o a otros grandes, Romario, grandes jugadores, pero la gente se acuerda de Stoichkov. Del estilo de Stoichkov para todos nosotros, para los aficionados, fue un regalo de Dios.